Протестите бяха масови в цялата страна, разбира се, включително и в София. Хиляди недоволни граждани размахваха сметките си за ток и парно, част от тях дори демонстративно ги запалиха. Символично подпалени, на лист хартия, разбира се, бяха и Министерството на икономиката и енергетиката, Държавната комисия по енергийно и водно регулиране, Народното събрание и общината. Стигна се и до обсада с снежни топки, насочени към ресорния министър Делян Добрев, както и към нас, журналистите. Изключително емоционална вълна от протести в цялата страна. А подробностите и картината събрахме с нашите кореспонденти. Вижте. В столицата в протестите срещу монополите се включиха стотици граждани, въоръжени с последните си сметки за ток и парно. Разсипахте държавата! Напрежението ескалира, когато министъра на икономиката и енергетиката Делян Добрев слезе при протестиращите. Последва атака и от снежни топки. Шествието продължи и към сградата на Народното събрание, когато вместо сняг към парламента полетя домат. 40% от тази сметка е тока, другото са такси на гърба на този беден народ. По такова положение сме доведени, че да завиждаме на мъртвите, че живеем. Сигурно се прави за тях, не знам. Но не може да се върши нашата работа. Виж колко хора зад мене чакат. Сградата на Енергопро беше обстрелвана с яйца. Полицията обаче се намеси, когато камък счупи едно от стъклата. И протестът прерасна в сблъсъци. Защо трябва да задържат момчето? Ако имаше ударен човек, да, но само сградата. Кой ще плати тази щета на сградата? Тя ще бъде Кой ще го засегне? Аз съм 80% човек. Хиляди излязоха на протест срещу енергийния монопол и в Благоевград. Протестиращите отказват да плащат сметките си за ток, докато не им бъде обяснено как се начислява изразходваната от тях електроенергия. При 31 лева изразходвани, отдолу плащаме 97. Това е под 3. В Пловдив тази нощ горяха два служебни автомобила на електроразпределителното дружество EVN. Колите са подпалени 2 часа след полунощ. Намирали са се на метри от централния вход на енергодружеството. Последва и протест срещу високите сметки. Как да не се чувствам измама? След като ми смих електромера преди 2 месеца, 4 пъти ми скочи сметка. Как става това? Стотинки бургазли замеряха сградата на електроразпределителното дружество в града и приканиха представителите на австрийската фирма да ги съберат, за да си купят билет за връщане. И съм тук със своите родители, защото са пенсионери и получиха сметка от 640. В Велико Търново националния протест срещу ЕРП-тата подкрепиха над 150 човека. Недоволни абонати на енергодружеството за Северна България поискаха премахване на монополите. До кога тези монополи? До кога? До кога ще се плащат и ще се мълчите? С крака да изрушим главата, свободни да се назовем. Така, господата от ЧЕЗ, защо са тука? Нагледаха ли протести? Да. Гражданите казват, че не желаят преговори с тях. И не ги ли е срам? Искат доказателства. Ето ги. Починал човек. Приживе плащал 15, починал плаща 50. Заснето от медиите, на електромера показанията са по-малки, отколкото във фактурата. Към днешна дата. Към днешна дата. Да. Не ги ли е срам да станат тук или кога ще убеждават хората, че те не ги крадат, не ги лъжат и не знам. Това какво е? Табло без електромер. Какъв ви е въпросът? Ще видите. Харесва ли? Искам да се изкажете. Кажете какъв е проблема, за да ви се изкаже. Проблема е, че някои хора ползват електричество без да плащат за това. Така. Вашия електромер прилича ли на той? Така. Вашето табло прилича ли на той? Да, искам. Всичките ги кажа, че е той електромер. Липсата на този електромер по-точно. Табло е на вашия колега. Николай Столов, началник отдел пласмент. Това е електромер. Искате ли да видите какви сметки плаща вашия колега? Любопитна съм вашите сметки, дали са от този порядък? Знаете ли какви сметки плаща вашия колега?
съмняват, че дължат тази сума. Господин говори за разсрочване. Разсрочва се нещо, което се дължи, но не се дължи. Клиентите се съмняват, можем да направим и ние правим безплатна проверка по телефон първо, а след това, разбира се, и електромерите при желание на клиента се проверяват в независима държавна лаборатория. Фигурира невъзвръщаеми разходи. Това знаете кое е? Това са онези договаряния за мариците, които се купуват от години напред за някаква цена, която не е реална. Това е едното ограничаване, направено от едно правителство. Друго правителство приватизира ЕРП-тата. Трето правителство отвори широко вратата, твърдят, на зелената енергия в началото на периода, който трябваше България да въведе, която беше най-скъпа, което също стъпява. И хората казват за това. Аз казвам, че за мен протеста не е политически и не е също някакви предизборно, защото хората са недоволни от ред действия на държавата по времето на различни правителства. И на хората трябва да им се обясни това. Така ли е, трябва да се плаща, не трябва да се плаща и защо трябва да се плаща. И ако имате неизгодни условия, някои да сключени, кой ги изключва и защо? И кой ще отговаря, защото всеки един много това. Трябва да има законов механизъм, гражданите, гражданското общество може да участва при изготвянето на общите условия. Вие разбирате, че всички ние тук, които сключваме договори за потребление с различните доставчици на обществени услуги, нашите договори са подчинени общите условия, които си ги изготвя монополистите и ти, ако щеш тези общи условия, няма да имаш точка. Това е положението. И няма никаква законна възможност гражданите. Регулатора може да инициира някакви промени. А в тези общи условия, специално на ЕРП-тата, има примерно такава клауза, че ако на вас се поведе електромера, който електромер е собственост на ЕРП-то, на вас ще ви начислява ток на максимална база, защото едва ли не се презумира, че вие сте го поведали този електромер. Има решение на Върховния касационен съд в обратния смисъл, но колко хора имат силите да отидат до Върховния касационен съд? Значи, тук трябва да се провери, аз имам тук една квитанция. Аз не трябва да напия за хора дърпазе! Спокойно, идете от чеда. Какво съм ти направил пък на вчера? Спокойно, спокойно. Няма да пиш хората.